гледане. Добре дошли, уважаеми гости! Добре дошли на спектакъла "Защо угасна слънцето". Той е подготвен от нашите първокласници, а поводът той е ясен. Вече се учиха похвали. Първият учебник на всяко българско дете. В този спектакъл те ще ни покажат колко много могат и колко много знаят. Освен добри и старателни ученици, те са и много добри артисти. Пожелаваме ви приятно гледане! Защо? Случи се предава ужасно. Вчера слънцето угасна. Да, угасна в обяд, стана тъмно. Просто ад. Всичко има обяснение. Станало е затъмнение. Затъмнение? Едва ли вие май не сте разбрали. Случи се предава световно. Неграмотка е виновна. Виновна, как ли пък не? Сигурно 1000 сме. Мазелантовци, добрички, мразим букви, мразим стрички, а за четене низо мразим четенето тук. Разкажи какво се случи. Имахме урок, да учим нов урок за буквичката ща, но да уча аз неща и букварчето затварям. То напук ми се отваря. Рекох му, букварно нека да те вземе Фют. Фют ли е дяволчето зло? Да, то до мен било. Взе букварчето и штрак вредна стана пълен мрак. Да опитаме с песен слънцето да върнем тук. На децата слънчице, долу усмихни се.
без букварче всички тука ще растем тълпа наука. Буквите при нас върни. Молим ти се, помогни! Слушайте, дечица мили, май на празно път сте били. Нямам никаква магия, запечатана хартия. И макар че аз съм стар, не съм виждал ваш буквар. Искаш ти да ми речеш, че не можеш да четеш? А защо си граматик, мак известен и велик? Деца, сега грешите. Аз чета, но по звездите. Да се връщаме тогава, май магът ни се подиграва. Моля, обяснявам. От звездичка до звездичка получава се чертичка. Заиграят ли борце, образува се колелце. Граматичко, ти си чуден, твоят стил за нас е труден. Представи си в нощен час седна целият ни клас и по звездните подскоци учи своите уроци. Не е трудно, вижте всички, ще опитаме с чертички. Гледайте ме, раз и два, буква Л ли е това? Лукум лесно се чете на ум. А сега какво се случи? Буквичката Х получи Х, хоро, охля, упа, хляб. Смях хи е на страх. Няма нас глава. И искам, имаме игли. И с черта напряко става Н. Ей, това е яко. Н, но след се два неве, нищо нещо носи ден. Покривче, ако поставя буква П, ще ми направя П. Приде праскова петица, печка, пакост и паница. А сега, ако река, ще направя буква К. Кирил, Катя, Николай, кукура, кукиче край. Нека аз да наредя. Вижте, стана буква Д. Д, и аз я знам. Д в началото и в края. Неграмотки, правиш грешка и се получава смешка. Смеят ти се стари млади, който мади ще ти прави. Чуй, дом дете напред. Буква Т ми е наред. Т, я се знам. Т, тъмно, тихо, тук и там, топка самолет с побот. Краставица в таратор, Д се прави лесно. Носите ли го това? Да. Чудесно! Да, чудесно, с пръчки прави, много букви ни направи. Но кажи, от какво ще направиш буква О? О, погледай ти самичка. Вземам клонка от еличка. Колелце се завъртява, буква О се получава. Орих и бомбон обяд, оле, умрях от глад. Стига овки, стига пъшки, ради я съдръжки. Буква Г повика Ото и го сложи под крилото. Буква Б веднага стана първа буква на Бояна. Б букварче баба дроб. Хладите за това да покажем след това. Б България любима, бери преспи под зима. Пролеч, люля цилалета, лети с пресника и морето. Дойде ли добрата есена, да идете с песен. Да, деца, какво да може да пием? Поети се пишат отблизо на града, черници се пишат отблизо на града. Вороле зелена ти вода студена, вороле зелена ти вода студена.
кое другаче ще запее без букваче. Граматичко, дай си труд, доведи ни тука фют. Да, добре, аз готов съм да помогна, но помагайте и вие. Ето ви задача кратка. Тук е скритата загадка. Ако вие я решите, пътят ми до фют ще съкратите. Разделете се на 3 отбора. Всеки отбор да си изтегли по един плик. Във всеки плик има още 4 по-малки плика. Всеки от отбора да си изтегли един малък плик. В него има картонче с дума. От думите всеки отбор трябва да подреди пословица. Ако направите това вярно, ще помогнете на Граматичко да бъде буквар. Ученик деца човешки трябва да се чисти грешки, сутрин и рано да се мия, грони думи да не казвам, в час не бива да приказвам и още това забрани лъжи. Той не бива да те плаши, може в час да не внимаваш. Да! Може рано да не ставаш. Да! Но за всяко закъснение трябва хитри извинения. Да, познавам. Да, познавам по очите, че са дяволи прикрити. Дяволи! Съгласих се, братовчери, с вас очаквахме на победа. Без да бъдем опашати, без дори да сме рогати. Дяволи знаем всички, не една, не две, не трички. То работим ли тогава? Няма място за забава. Учим, пишем и четем, здрави, силни да растем. Виждаш, хванал съм те здраво и ще ти река на
обичат радни буквички да сричат. Дръжте си буквара. Нека работата ви е лека. Всеки много да внимава, а пак ме позовете с буквара се пощете. Ти не се грижи за нас, а сега добър ти час. Щом букварчето е тука, чака ни сполука. Страх ме хвана и не можех да остана. Всеки истината знае, без науката минае. А науката огромна, почва с тази книга скромна. На децата пръв другар, тя нарича се буквар. Ти не се страхувай вече, дяволчето е далеч. А пък ние ще дружим с буквара, ще любим до последната корица. И добрата му сестрица няма да остане в сянка. Тя е мъдрата читалка. Вече съм готов за нея. Гладко да чета умея. Всеки знае своята буква да познае. Ала язи ми буквара и от приказката стара. 2-3 реда почти. Какво ще кажеш ти? Сложна работа е тая, аз по себе си го знае. Сричах половин година и най-трудното книга. Вече мога като батко да чета спокойно гладко. Браво сме страхотни, първокласници грамотни. Да, страхотни, но дали наистина грамотни? Искам сигурен да бъда аз,
че няма да се върнете след час и за помощ да ме молите в един глас. Имам аз за вас изненада в този час. Празник кажете при вас. Не се празник знам, то се полага. Ама моята е не каква да е, а вълшебна. Тя не се яде. Всеки от вас ще получи по едно парче дълго. Това парче има лище. Него има отказ от известна приказка. Всеки ще прочете на глас своя текст и ще каже в нея приказка е. След верен отговор следва награда. Ще получи своето парче от тортата. Тогава тя накарала Козлетонга тича до къщи и да донесе ножицата и конец. А после съм започнала да разтаря търбуха на пазара. Разяснала на малко и веднага едно козле подало глава от дупката. 7-те козлета. Браво! Тая си я знам. Царят от сърце иска да Тихо, моля. дъщеря си от тази беда и заповядал да изгорят всички на цялото царство. Спящата кръста. Браво! Най-големият получил воденицата, вторият магарето, а за най-малкия останал само котаракът. Той не можел да се помири, че му се падна такъв нищожен дял. Котаракът отизни. После облякал нейните дрехи, сложил нейна домашна шапчица на главата си, мушнал се в леглото и дръпнал завесата пред него. Червената шапчица. Те стигнали до една къщичка. Като се приближили съвсем, децата видели, че къщичката е направена от хляб и покрита с козунак, а
прозорците са от чиста Хензел и Гретел, нищо да ми подсказвай. Плаче, ами как да не плача, като се научила лисицата да дохожда да ни яде яйцата. Всяка сутрин идва да й давам по едно яйчице. Доде ги свърших, аз остана ми едно. Седнала тя на едно ниско столче и извадила крака си от тежката дървена обувка, пъхнала го златата и тя прилепнала като излят. Всички се напълват, пъшкат и опълват. Ляпата измъкват, къщи я замъкват. И там всички с нея сладко се гостят ли. Дядова дирява. Там играли на поляната малка мишка, гризана. Ръкавичката видяла и на топличко се сряла. Дядовата ръкавичка. Тогава най-малкият брат изскочил от скривалището си и с нож в ръка се хвърлил срещу чудовището. Започнал се борба на живот и смърт, но ламята взела златната ябълка. Златната ябълка и жени, моми, баби, буки и разшетали се да метат по къщите и да се преварят, като я повече смет да събере, да повече сливи да вземе. Не беше приказка. Сливи за какво? Сливи за смет! Сливи за смет. Не щеш ли? След пътя, като се спускали по едно надолнище, претовареното кола се засилила, блъскала се и щупила братя, завикали неволята. Да, страхотно! Първокласници, грамотни!
работа на всеки се полага и награда. Давам думата на господин Радулов, директор на нашето училище. Мислите, че думите са излишни, защото виждате какво могат вашите деца. Иска ми се да изкажем сърдечна благодарност на Катя Трайкова и на колежката Филипова. Повярвайте ме, труда им е страхотен. Не знам как човек може да им се отблагодари. Убеден съм, че вашите деца ще достигнат върхове, защото са попаднали в добри ръце. Желаем им много здраве и успех и нека да се щурят. И да ги награждаваме малко, но аз поне съм тя, но трябва да се сложи очилата. Нормално. Така. Ани Димитрова. Здравей, Аничка, ела при мен. Това е тази твоя грамота. Първата грамота може би не знам. Задай. Ана Мария. Здравей, Ана. Валентин Ковачев. Валя? И да бъдеш добър футболист. Повядай. Осен и хубаво да учиш. Ерика. Браво, моето момиче, да продължава все така. Деяне, браво на теб, моето момче. Радослав. Къде си, Радослав? Браво, браво. Страхотно четеш. Браво. Тодор. Тодоре. Браво, моето момче. Продължавай се така напред. Михаил. Какво да ти кажа? Ти си страхотен просто. Мартин. Къде е Мартин? Браво, моето момче. Светелина. Светелина Николаева. Първоръчичката. Браво, моето момиче. Все така. Продължавай напред. Любомир. Къде е Любчо? Браво, Любчо. Продължавай. Все така. Ивета. Къде е Ивета? Ти направо ще станеш актриса. Здраве да имат. Здраве. Най-вече да играят, да се веселят, как ние ще направим каквото е потребно от наша страна. Сега няколко думи и от госпожа Трайкова. Аз искам първо да благодаря на малките и големите деца, че така добре се представиха, въпреки трудните условия, в които сме се подготвили. Искам да им пожелая да продължават да работят упорито, да продължават да са палави в рамките на нормалното, за да са здрави. Искам да благодаря на родителите, че ме подкрепяте и да си пожелая да продължавате да ме подкрепяте, тъй като веригата без вас ще се скъса. И най-много искам да благодаря на госпожа Филипова, която от първия ден, в който е дошла, много старателно, много загрижено работи с нас и много ни помага. Мисля, че най-много ни помага тя. И искам да й благодаря всички. Какво ще кажете? Мерси, госпожо Филипова! И малко повече да я слушате и нея. Сега и давам думата, тя иска нещо да каже. Аз ще мина да дам по нещо мъничко през това време на децата. Преди аз да кажа само 2-3 изречения, давам думата на Ели от 5-ти клас. Тя знае какво трябва да каже. Мили първокласници, скъпи приятели! Днес вие показвате, че знаете всички букви от българската азбука. Тази азбука написаха светите братя Кирил и Методий. Свети са и техните букви А, Б, В. С тях пишем и най-светите думи – Българин и България.
Гордейте се, че сте българи. Обичайте своята държава България. Обичайте своето училище Свети Кирил и Методий. Обичайте своята първа учителка. Уважаема госпожо Трайкова, вие сте нашата първа учителка и до края на живота ни вие ще бъдете нашата госпожа Трайкова. Благодарим ви за топлите грижи. Бъдете здрава! Обичайте учениците си, както обичате нас. Аз много благодаря. Те винаги са ми, като всички останали, изследващи най-добрите. И много им благодаря за това, че винаги са до мен и ми помагат във всичко. И на госпожа Филипова. И аз ще изляза малко. Благодаря. Толкова много благодарности, аз ще кажа само две неща. Дечица, много ви благодаря, защото вие бяхте страхотни, до тук продължавайте така, защото този труд, който вие го положихте, е много голям. И искам да ви кажа, че до сега беше много трудно и ще става още по-трудно. А сега е ред на родителите. Надяваме се да дойдете със своите изявите на своите деца. Дечица, от името на родителите подаряваме по една книжка. Научили сте се да четете, а който учи, ще се получи там дали ще бъде. Ерика. Без наука няма сполука. Благодаря. Това беше. Нашето тържество приключи. Така сега родителите са купили по нещо малко да се почерпите, защото наистина е празник. Ние ще подредим отпред на масичките, можете да отидете при мама, при тате, при баба, да